Чайте да видя, има ли, има ли някъде по жанрове да ги таковам? Сега ще ви кажа, кои са... мога ли да ги подредя по юзер рейтинг? Най-добрите, една звезда. Чакай малко. Така, Inception е много добър. Interstellar е много добър. Матрицата трябва... Всеки трябва да изгледа матрицата. Аз не се кефа на такива да работи. Дай да видим от тия деца по obscure филмите, дето може и да не сте гледали. Source Code. Гледал ли си? Гледал съм Source Code. Source Code беше за това. Чайте, че това ми обръща всичко. Source Code беше за войника, нали? Дето е на един влак. Да, точно така. Source Code е новия ояк филм. Сега ще ви кажа от тия, които са извън топ 20, примерно кои са ми много любими. Кои, кои препоръчвам? Гравити е много як филм. А, Гравити беше той, дето се блъскаха сателитите. Преди няколко дена се опитвах да се сета как се казваше че къде се блъскат сателитите. Дай да видим от тея тук. Оф, много ме дразна, че тия екшен хиро мувитата са sci-fi човек. Arrival, гениален филм. Arrival е много, много добър филм. Един от най-, най любимите ми филми някога. Гледал съм го, може би, 10 пъти. има толкова много неща, които не са ясни. Shutter Island, този филм е толкова май. Шата Айланд с, брат Пит и Морган Фриман ли беше Шетър Айланд? А, Леонардо Ди Каприо. Леонардо Ди Каприо и Морган Фриман. Или без Морган Фриман. Шата Айланд съм го гледал веднъж много отдавна. Само. Майко, само някакви екшен хиро мувите, ужас. Black Mirror като сериал ли излиза? Looper е много велик филм. Значи, който от вас не е гледал Лопър задължително. Задължително. Looper. A Quiet Place. А Quiet Place е по-скоро хорър и, и, не е много sci-fi, обаче е много интересен. Контакт от 97 Контакт е това, дето извънземни... е... извънземните изпращат информация как да направиш FTL машина. Нали така? И тая, дето слушаше с слушалките си. Да. Контакт е много як филм. Source Code. това дет си говорихме, много добър филм. Как Matrix Revolution се толкова назад, много странно. Люси е много як филм, между другото. Ама е малко специфичен. Не се очудвам, че има нисък рейтинг. Е, Люсия е с Морган Фриман, със сигурност. Бътърфлай ефект е много як. Обаче само първия мисля, че има втори бътърфлай ефект, и той е много гаден. Пасенджер се готин филм. Пасенджер става за гледане. Той такова засяга темата за изкуствения интелект и анкани валито. Кловърфилд е интересен. Аз си спомням, като излезе Кловърфилд, бях в гимназията. О, ходих да го гледам на кино. И беше първият такъв first person филм, който съм гледал. Кастър Трой, да, това беше с Никъл Скейдж, дето си сменят лицата. И Никъл Скейдж седи в затвора и крещявам Кастър Трой. Да, да, да. Бърдбокс да. е нов филм. Бърдбокс е нов филм. Не е за всеки, обаче мога да ви хареса. AI, Artificial Intelligence, това не съм го гледал, може да си го пусна някой път. Serenity, Predestination, това да си говорихме, много го препоръчвам. Predestination е много як филм. скоро го гледах и ми направи много хубав впечатление. Contact, да си говорихме преди малко. Той даже е PG, Finds Conclusive Radio Proof of Extraterrestrial Intelligence. Мисля, че бяха числата на Fibonacci, не съм сигурен. Много давно не съм го гледал. Vanilla Sky е много як филм. Vanilla Sky е толкова тъп филм. Ако не сте го гледали, е, Ванила Скай е филм, който всеки може да гледа. И е много як. Тук дали ще има нещо, което мога да препоръчам на ниския рейтинг. А, аз не с... А, не, това е по брой ревюта. А, те за това, за това толкова много супер хиро филми, защото хората ги гледат много. Мистер Нобади е много як филм. Много як филм е Мистер Нобади. Ghost in the Shell не съм го гледал, гледал съм анимето. Игралния филм не съм го гледал. Гледаме до 400 и приключваме, защото тук наистина не са ми познати тия заглавия. Sci-Fi категорията е много обширна, за съжаление. Гледал ли си The Box? Гледал съм, да. Не, чакай. А Всъщност мисля, че The Cube съм гледал. The Box не съм сигурен, че съм гледал. Но говорейки за кутии Boxing Helena, препоръчвам да гледате Boxing Helena. Има ли някой от вас, който е гледал Boxing Helena? За една празна кутия с бутон върху нея. Не се сещам. Интересно ми е някой от вас дали е гледал Boxing Helena. Най-майнблоу филма, който съм гледал. Трябва да помисля. Arrival. Arrival е много майнблоу филм. Обаче... Никой не съм гледал Arrival с човек, който разбира филма и никой не съм гледал а, ревю на Arrival, в което ревюиращия Arrival разбира филма. По принцип мога да ви обясня Arrival, обаче всъщност мога да ви го обясня, защото никой от вас няма да го, да го разбере, така или иначе. Но, но Arrival е много blowing филм, като го разбереш. Слушаме те, окей, okay, добре. Значи, те от вас, които са гледали Arrival, съветвам ви да си го пуснете пак. Как така не го разбирате? Сега ще ви обясня. Arrival първо не е филм за извънземня, Arrival е филм за комуникация. И за време-пространство. Абсолютно всяка сцена в Arrival е хронологично, разп... хронологично положена. Тоест, в Arrival няма флашбакове тази лингвистичката, не мога да си спомня как се казва, тя, нещата, които са представени във филма като флашбакове, са всъщност неща, които изживява в момента, защото разсъждава на езика на извънземните, които не са ограничени от потока на времето така както хората. И като, като го разбереш това нещо, че целият филм е в хронологичен ред, започваш да разбираш всъщност посланието на филма и защо е филм за комуникацията. Стана ми интересно, спирай да говориш. Да, това няма нито едно ревю на Arrival, което ще ви каже, че всяка сцена във филма е в хронологичен ред. Е Мементо е много... интересен филм, обаче като го гледаш втори и трети път не е толкова готино. Аз не харесвам филми, дето като ги гледаш повече пъти стават по-готини. Е, те не са ли флаш -форварди? Не, не са флаш-форварди. Тя ги изживява в този момент. Тя просто през си взима блокче от бъдещето, поставя го в този момент. Тя никога няма да го изживее след това. Защото така работи езика на извънземните. Сигурни ли сме, че не си се заблудил просто, че е така? Не, не, абсолютно убеден съм, че е така. Абсолютно убеден съм, че е така. Не е линейно едновременно естествено и това е по принцип четириизмерното време пространство. То. Това е засегнато и в Интерстелър, между другото, 4-измереното време пространство. Но, но цялото действие в Араева, всяка сцена е хронологична. И накрая, като, като учи и другите на езика, всички почват да живеят така без минало и бъдеще. И доказателство е там, което каза на китайца. Да, и, и точно разбирането на китайца. Значи, вижте, това, това е много интересната част с китайца, че тя изживява в една хронология този момент, той изживява в съвсем друга хронология този момент. И той тогава има метапознанието, че ако тогава и каже нещата, тя ще е вече изживяла този момент. Но ако не ги каже, няма как тя вече да го изживява този момент, което за пореден път разглежда тезата, че живеем в детерминистична вселена. И точно поради тази причина извънземните отиват при нея и казват, след тези колко си години ще имаме нужда от вашата помощ. Тоест, те знаят защото живеем в детерминистична вселена и не можеш да избягаш от детерминизма. Те идват при хората, дават им инструмента и хората им помагат. Цялото това е детерминирано. Затова за ви казвам, Arrival е много як филм. Затова ми е един от любимите филми. А, любимата ми история играе с Cyberpunk. Obviously. Какво мислиш за Passengers? Казах ви а, преди малко, че едно от нещата, които ми харесва в Passengers е, че засягат темата за изкуствения интелект и анкани Комуникацията между хора и AI.